Институциите във Варна обявиха готовност за посрещане на зимния сезон. Ресорните дирекции в общинската администрация отчетоха, че са осигурени необходимите горива и материали за отопление. Извършени са профилактика и ремонт на отоплителните системи в обществените сгради. От фирма Градски транспорт също обявиха, че автобусите са подготвени за зимния сезон. ВИК и енергоразпределителното дружество са съставили аварийни екипи. За снегопочистване е осигурена разнообразна техника от фирмите, с които има сключени договори за тази дейност. Верижни машини, влекачи, кран автомобили, МПС-т с маса до 32 тона, оборудване с гребло и разпръскувач за инертни материали, снегорини, миничелен товарач, челен товарач, комбиниран колесен багер товарач, автомобили за ръчно разпръскване на материали, верижни машини с гребло. От Института по метеорология и хидрология предупредиха, че се очаква сравнително меко време, поне до края на годината, но ще има и резки спадания на температурите. Периода обаче е началото на декември, между 4 и 6 декември. Очакваме внезапно да нахлуе отново студен въздух, да има превалявания в Северна България от сняг и да се образува тънка снежна покривка, докато в Южна България дори ще има и заледявания. По брега на морето образуване на снежна покривка не се очаква. Температурите ще бъдат над нулата. Отделени са общо 1 200 000 лева за снегопочистване и като цяло сме готови да посрещнем зимният сезон, обявиха от Общинската администрация. Трябва да се поддържаме необходимата готовност за работа при зимни условия на базата на необходимата техника, механизация, хора, организация, която имаме, и да се надяваме, че всичко ще бъде наред и няма да попаднем в ситуация зимата да ни изненада, както обикновено се получава. Проверка на заявените материали и техника за снегопочистване ще бъде извършена до 15 декември, посочих още от Общинската администрация.